слушатели и зрители на Заперник.com, намираме се в Арт-салона, където ще се проведе поетична вечер. А това е господин Ангел Малинов, който ще ни разкаже малко повече за поетичната вечер. Тази вечер е организирана от Двореца на културата Перник. По-силно, ако може, само благодаря. Художествената галерия, клуба на лисите на културата и читалище Елин Пелин във връзка с 8 март, Международния ден на жената. И понеже жената и поезията са близки, решихме да направим един поетичен рецитал само на жени поетеси. А жените поетеси от Перник ли са или има и от други населени места? Да, всички са от Перник. Има родени в Кюстендили на други места, но съзнателен живот е прекаран в Перник. Какво бихте пожелали на дамите по повод от утрешния празник? Пожелавам им много радост и щастие, хубаво прекарване и така както пишат стихове, да вдъхновят някой поет мъж, той да напише нещо за тях. А вие също ще участвате в рецитала, разбрах. Моля? И вие ще участвате в рецитала, разбрах. Не, аз само го ръководя. Там, където говорят жените, мъжете мълчат. Благодаря ви!